Здравейте, намираме се в село Столник и зад мен има една пекарна, която е работила като пекарна, но много отдавна не работи. Вътре обаче са запазени някои уникални неща, които съм сигурен, че са ви интересни и не сте ги виждали. А това е моят приятел Венци, който ще ни разкаже какво всъщност има вътре и как е работила тази пекарна, когато е била действаща. Сега вижте как изглежда и влизаме. Ето как изглежда отвън пекарната. И сега Венци ще ни разкаже повече за нея. Няколко думи за тази сграда. Построена е през 60-те години на миналия век. В ляво виждате магазинната част, където се е продавал хляба. В дясно, като се завъртиме зад тъгълчето, вътрешната част, която виждате, е складовата част, която е без прозорци от тази страна, от която сме ние. Сега ще влеземе навътре, за да видиме какво има. Ето, това е било магазина, в който хората в селото са идвали и са си купували топлия хляб. Това е бил тезгяхът, на който са продавали. И общо взето в тази част това е което останало. Разбира се, този буклук не е бил тук. Част от него. Влизаме към предверията. Дясната част е вратата, която води към основното помещение на пекарната. А тук в ляво са пещите, както ги виждате, горна и долна пещ. В самото начало тези пещи са работили на дърва. Като след малко, когато минем в другите помещения, ще ви покажа къде са били самите пещи за дърва, за да бъдат затоплени тези пещи, в които е печен хляб. Тук има нещо интересно. Тази пекарна е приключила своето производство на хляб през 99-та година, а този хляб е останал от тогава. Това е хляб на повече от 20 години вече, както го виждате. Абсолютно запазен, консервиран. Тук, съвсем близо до пещите, в лявата част, се вижда така наречения тасвалник. Тук са се вкарвали тестото на хляба, за да бъде, да предстои да втаса и след това да бъде приготвен хляб. Това огромно корито се нарича нущви, където е замесван самия хляб. Както виждате, дължината му е между 3-4 метра. Наистина е доста сериозно. Тук, в това помещение, е било склада, в който е пристигал житото, брашното и така нататък. В момента се ползва като склад за кошери, мед, пчели и така нататък. Това е временно, разбира се. Но така е пригодено от няколко месеца, за да не посее сградата на празно. Тук, от лявата страна на пещите, през тази врата, отиваме в следващото помещение. Най-вляво има вход, през който са влизали, за да отварят сутрин рано. Това е съблекалния или офис. По по-модерния начин. Като тук има баня. Една малка баня, в която естествено по хигиенични изисквания трябва хората да се къпят. Тук има малко складче, може би гардеробна или нещо подобно. Нямаме информация за него. Срещу него отсреща има странно помещение. Не съм наясно за какво е ползвано, тъй като има много странна вана, огромна, с много голям канал. Нещо, може би, по повод производството е ползвано, но не мога да гадая. Има също допълнителен вход и тук. Сигурно отново по изисквания. Това, което виждате, е процедура или по-скоро технологична инструкция как точно да се прави хляба. Това е останало отново от миналия век.
Връщайки се към основното помещение, в ляво е тоалетната. Абсолютно стандартна от изминалите години. Тук е тези пещи, за които говорихме, в които се е палело на дърва, за да могат да се загряват пещите за хляба. Долното е за долната пещ, горното е за горната пещ. Впоследствие, след 90-те години, може би на миналия век, 80-те, някъде там, тази фурна е работела на нафта. Тези пещи на дърва вече не са се използвали на дърва и въглища, а е пригодена с горелки на нафта. Тук през един от няколкото входове и изходи на сградата е и една външна постройка, която е била складова част, в която се помещава и цистерната, в която е съхранявана нафтата, за да работи вече след пригаждането си в вида с нафтовите горелки. Нямам идея какво друго още е съхранявано, може би някакъв амбалаж, може би като този. Както виждате, това е касетка, в която готовия хляб е изнасен да се продава. Абсолютно автентична дървена касета. Наистина доста добре запазена. Ще бъде като музеен експонат заедно с хляба направена. И една от пещите, вероятно, също ще бъде запазена в годините, да остане като история за това как се е правил хляба. Тук има още едни нощви, така както говорихме, но те са съвсем мънички. Не са като тези 3-4 метровите, които видяхте. Тази е метър на метър, може би, или нещо такова. Завършваме това видео на едно място пред плочата, която е закачена на пекарната, която описва какво е имало тук, какво се е случило през 1921 година, преди да е била построена пекарната. На това място през 1921 година е основана партийната организация на село Столник. Тази плоча ще бъде реставрирана и запазена, а идеята за пекарната, когато се осигурят средства тя да бъде възстановена и да бъде реновирана, ще е да се получи една модерна бутикова пекарна, като, разбира се, в нея се запазят историческите дадености, които тя има. И така, това беше разходката в пекарната, село Столник, което е много близо до София. Вярвам, че ви е било интересно. А когато заработи, някой ден, след няколко години, може да дойдете и да си купите най-вкусния хляб, който ще се приготвя тук в района. И сега ни казаха да не забравяме, че трябва да кажем да харесате видеоклипа, да го споделите с приятели, за да може да го видят колкото може повече хора. Усмивки и до скоро!